малко ще споделя моя опит. От многото срещи, аз имам адски много срещи с най-различни хора, бизнесмени, собственици и така нататък. И мога да кажа, че принципно, ако забравяме за нисък сезон, хубав сезон, активен сезон, въобще като погледнем, защо продажбите не вървят? Защото има фирми, и то много, при които продажбите не вървят въобще, без сезони. Просто през ниски сезон става много зле, докато иначе е просто зле. Основният проблем е, че хората се отнасят към продажбите като към нещо непознато, като към черна кутия. Нещо някъде идват клиенти, нещо някъде си купуват. Ама защо, ама как, никой не знае. Значи, миналата седмица имах някъде 5-6 срещи с различни предприемачи и всички казват едно също. Питам ги как привличате клиенти? Ами как? Най-добрият начин е от рекомендации на съществуващи клиенти. Викам, добре, по някакъв начин стимулирате? Не. Както дойде. И така са всички. В фирмите, където освен собственика, това е друг голям проблем, че много фирми собственика се занимава с всичко. Много навътре в много детайли, без него нищо не става, но това е друг проблем, после ще говорим. Но там, където има продавач, консултанти или някакви менеджери по продажби, много ниска ефективност, много. Значи те реално погледнато просто не работят. Но затова също след малко ще ви кажа. Там, където има повече от един продавач, реално погледнато липсва система за управление на продажби. Всеки прави каквото си иска, както си иска и става естествено нещо неясно, което не може по никакъв начин да се използва. И един голям проблем, много малко фирми, да кажем от 20, от 31 фирма, които да засичат, поне да засичат, аз не говоря даже за използване, поне да засичат бизнес коефициентите. Това са основните причини въобще за спад в продажби.